И сега, айде, в една ме кефа, хващам я тука за газа, тя за циците, тя ми хваща курица в дискотеката, пияна курвата. Ама ние като влезохме в дискотеката, тя се поздрави с един мъж. Не питахме никой от приятелите какъв му е, курваката курва минява през 10 000. И не говорям за курвите, които се продават пари, ами говоря за безплатните курви, които се дават за една нощ. Разбирате ли? Тие, които се дават безплатно, са по-голями курви от тие, които ходят за пари. Защото тие безплатните курви, които искат за една нощ секс, му взимат бизнеса на тези, които се дават за пари. Значи тие безплатните курви трябва да ядат бой от тие, които отиват за пари курвите. Значи да ги пребият, защото му вземат клиентите безплатни курви в дискотеката. Разбирате ли? И аз я ударам за газа вам си там си и от другата страна той човека да му бил браточет. Браточет да му бил, аз не съм знаел и не съм питал. А като влезохме, тя се поздрави с него и той идва, ей, пич, ми вика, кой си ти да хващаш браточетка ми за газа, вам си там си, какво я страмуваш, виждаш я пияна. Викам, какво ти е, бе, човече, викам, аз за първи път идвам в дискотека, аз нито знаех, викам, дека ти е браточетка. Абе, как не знаеш, вика, да ти е баш матката македонска, вам там. Тука ме удари един бокс по главата тука, аз падам, ставам, бе, пич, викам, какво ти е, бе, тука започнаха моите приятели да ударят, моя приятел взе едно шише, удари му го през главата, той в кома пада. Идват от него още приятели, тук става бой, излизаме навън преди дискотеката. Аз ще ви го покажа този шибан видеозапис, имам и как го ритат с нож на 300 000 абонати и който не ме следва, Мартине, блокирай го, защото не заслужават да го видят. Излизаме навън и бича отвътре от техните приятели излиза с стол. Ръката. Излиза с стол и удараме мен по врата. Аз, хора, как ме удари по врата, падам долу на земята и не ставам повече. И не ставам повече, хора, от земята, и падам в кома. И като аз паднах в кома, моя приятел е изритан с нож, почти да умре в болницата, хора, на умиране в болницата, хора. В болницата на умиране. Аз след 10 дни ставам от кома, хора. И питаме доктора, искаш ли супа? Аз викам, не. Искаш ли вода? Викам, не. Знаеш ли кой си ти? Викам, знам кой съм. Добре. Тук майка ми се обади, баща ми от Македония се обадиха, всички се притесняха какво ми стана, защото аз съм добро момче. Никога не хода по дискотеки, никога не обичам така бързия живот, винаги си обичам спокойния живот, хубавите неща си обичам в живота, пример природа, книги да читаем, наркотици и такива неща изобщо не ги подкрепвам. Сега, ако искате да видите видеото как ме пребиват, това го правим, за да аз търсам от вас, хора, помощ, да го видят това, колко може повече хора да го видят това в България, какво става с един македонец. Аз ще го качам видеото, а вие, хора, ще го споделете навсякъде. Моля ви се, цъкайте това да го видят повече хора, цъкайте до 1 милион хора, всички заедно, нуждая се от помощ, аз съм в София в Люнен 3, страх ми е мен да излеза на улицата, хора, моля ви се, нуждая се от помощ, защото всички сте тук за сеир, а някой като поиска помощ, вие не го давате. Македонци, аз съм в България, претепан съм от бугари, македонци, слушайте сите. Хора, като някой се нуждае от помощ, вие трябва да го подкрепете. А като сте за сеир, всички сте тук да се смеете. Знам, ще ми се смеете, в момента ще съм пребиен, но оставам на бок. Аз нуждая се от вас от помощ. В момента не мога да го покажа това видео как го ритат с нож, защото ще ме банират в TikTok.